Здравейте, българи! Днес е 14 февруари. Намираме се в град Мол, Варна. Бяхме покарани цялата асоциация на книгоиздателите да участваме в една алея на книгата, която се развива на територията на град Мол, Варна. Тук сме втори ден и наблюдаваме ситуацията каква е един миниатюрен град, в който съществува нещо като самодостатъчно общество. Въздуха е далеч от истинския сред природата и на практика всичко е изкуствено. И сме на третия етаж. А тук е синемата, Синема Ленд. Филмите, един билет е някъде около 20 лева. Без малко да гледам с нощи филма Дяволски игри, но се отказвах, тъй като това би означавало да финансираме дяволията на едно безумие. Така или иначе, в момента се разхождам покрай сектора на така наречения гейминг сектор, игрите. Да ви кажа, тук положението е да се привлекат младите хора. Там ги привличат с пуканки. Тук с това, което виждате. С такъв тип забавление аз не знам на къде отиваме. На къде вървим. Но така или иначе съжителстваме нашия сектор на книгите и този сектор на играта. Въпросът е в това да се зададем всичките, най-вече и този, който говори, в случай аз, какво правя аз в този гранд мол Варна? Защо съм тук? Тъй като моето присъствие на практика усилва един проект, който цели като цяло човечеството да го приучи на една затворена система, далеч от природата. Всичко е обвито в бетон. Има хубави неща, организацията, обаче природата тук я няма. Всичко е изкуствено и човек просто живее в имитация. Ето, вижте ги. На практика всичко е изкуствено. Иначе е приказно. Майките и бащите борят своите деца тук на забавление, а те похапват от среща. Имаме KFC, хесбургери и твириме още работи. Има видови салати, които да са много скъпи. Човек, ако не яде месо, може да оживее тук тая изкуствена среда. Но като цяло, моите впечатления ще ги кажа с една дума, тъй като ние тук сме като правим саможертва в името на просветата. Затова се съгласихме да издържим 3 дни на този 11-часов работен ден. На практика, за какво си заслужава тази саможертва? Заслужава си заради това човек да натрупа опитност и да разбере за какво става дума в този мол. Аз си изяснявам все повече и повече философията на моловете, защо са създадени и на практика кои са тяхните положителни, ако изобщо някой забележи, и най-вече главните им отрицателни страни. Като цяло
Мога да кажа като генерална рекапитулация, молът е като цяло, този мол може би е един от най-добрите в цяла България. И се намираме на територията на този мол, защото неговият собственик е малко по-умен, да кажем, от другите собственици. Той се е сетил да напусне нас безплатно. Просто по този начин той разбира добре, че ние му създаваме приток на енергия. И като цяло, ако това движение се разрасне, в моловете ще нахлуят и по-любознателни почитатели. Тъй като до сега почитателите на моловете са така наречените молци. Хора, които идват вътре само да консумират, да ядат и да купуват. Но заради просветата няма как да дойдат, тъй като не знаят, че тук има просвета. Сега в момента собственика на Гранд Мол Варна очевидно някак си е имал прозрението, някой му е дал вероятно идеята, но на тая основа ни се намираме днеска 3 дни в този Гранд Мол Варна. И моята оценка е, че молът, този, който е най-добрият мол в цяла България, и все пак в него ние с просветата, аз усещам, бутушът на Старият Завет, бутушът, да ви повторя думата, старозаветният бутуш, как е натиснал главата на всеки един, който се опитва да направи пробив към Новия Завет, да излезе от опковата, от обсадата, да разбере, че той не е просто биоробот. Освен това тяло има и душа. Тук душата, как да ви го кажа, тя се чувства като в славя и в клетка. Изкуствени дървета могат да се вкарат, обаче те ще бъдат изкуствени. Следователно, моловете са едно от гениалните изобретения на този, който ръководи битката между Старият и Новия Завет, и същия той, който направи такава шашмалогия, че вкара Новия Завет в края на Библията. И така се оказа, че апостолските послания бяха поставени на опашката на дебелата книга. И хората, почвайки да четат Стария Завет, остават на Моисей, на така наречените преписвачески истории на тяхните еврейските пророци. Моите уважения към тях, ама са приписвали много и са видоизменяли много и не може да се разбере кой е Богът им. Но със сигурност, той, който е Бога на Спасителя, Исус, не е същия, който е в Стария Завет, със сигурност. Следователно, Стария Завет върви в една посока, Новия Завет в друга посока. И затова беше посланието на Спасителя да ни донесе това тая велика информация, че хората са равни помежду си като души, братя и сестри, да се опитват да живеят като братя. В този мол аз не съм видял тук ошари. Вярно е, че няма такива опърпани хора. Идват богати купувачи, цените са доста завишени и от тая гледна точка това е един магазин за елитарно общество. Но как се чувства един такъв човек като нас, който се занимава с образование и просвета? Ние сме тук с надежда да направим някаква просвета. Тук виж някой се сетил да отвори книгата и по този начин да му се даде възможност да прозре какъв е света и той защо се намира в този свят. Повечето от хората, които тук плуват безцелно по коридорите, те идват да купуват, да утолят своето желание на материалния план. Всякакви изкушения има, като почнете от гастрономически и стигнете до това, което тук го виждате. И така, възхождайки се по третия етаж
най-съблазнителният етаж, правя отново извода. Виждам как Стария Завет непоклатимо продължава да се разширява и непоклатимо се кани да викува толкова, колкото мола може да издържи. А бетона е як. Въпросът е в това хората дали са създадени да живеят в тия големи бетонни сгради. И на практика какъв е смисъл на цялото това съществуване на тия огромни проекти? Защо са създадени те? С каква цел? Ето сега ще видите тук една пак атракция за децата, която, така да се каже, райско място за самите деца. Набираме се в една северно друга обстановка. А ние тук се подвизаваме с книгите, ето вижте. От тази гледна точка, философията на молбите, аз на всички препоръчвам да я изследвате и да се опитаме всички да разберем какъв е бил дълбокия замисъл на проектанта на тая идеология, идеологията на молбите. Положителна, да тласка човечеството напред или всъщност да го постави в похлопак на консуматора, консуматор, човекът, който да не мисли за нищо друго, освен за материалното си тяло. И пъргавея си консуматорски ум. Като цяло аз приветствам нахлуването на просветата в молбите, но не мога да не си призная, че трудно бих издържал повече от 3 дни. Голямо изпитание. Въздухът е изкуствен, природата далеч, морето е на доста голямо разстояние от тук и ако тук трябва да работите целодневно, това наистина означава много сериозно изпитание за вашите вътрешни тела, тъй като ако сте свикнали да се захранвате освен през храната и през другите си енергийни тела, то тук наистина това е доста затруднено. Самия бетон препятства почти всичко. С това просто бих искал да кажа, че идеологията на молбите не може да бъде по някакъв начин разбивана или, така да се каже, критикувана. Трябва да се разбере дълбокия и смисъл. И чак когато я разберем, трябва да се опитваме да я обясним на хората, тъй като те се поддават на пъстротата, на изкушенията и много ясно е, че един човек, който му е внушено, че може да купи всичко в градчето на цялостното пазаруване, няма да отиде по малките магазини, а той ще влезе в мола. А в мола работят огромно количество фирми, които като цяло и всичките фирми са задължени да плащат един достатъчно висок наем. Нали разбирате, че наемните отношения тук не са както в другите места. И действително поставям го този въпрос. До каква степен в България ще има бъдеще това разширяване с моловете и до каква степен в тях ще се вгражда и образователния момент. Тъй като ние тук, нали, виждате, ние сме заради това, този експеримент. Заради този експеримент аз в момента говоря и нито отричам, нито хвалебствам. Обаче наистина съм
готов да обсъждам идеологията на мола, тъй като дълги години съм говорил, че хората не трябва да стават молодци. Но ето вижте, в момента в името на просветата ние правим тая саможертва, станахме за 3 дни молодци. Така или иначе, човек, който държи на своята кауза, той трябва да е готов на всичко. Но все пак ви призовавам, нека дружно да поработим за бъдещето на моловите. Да или не? Благодаря за вниманието и все пак в името на изпълнението на волята на Бог е силата на човешката душа.